Зрителите на Силата, добре дошли в ново видео от поредицата Факти говорят за. Днес те ще говорят за може би най-силен Сиски лорд, Дарт Сидиас. Факт номер 1. В филмите той е споменал с много имена, канцлер Палпатин, сенатор Палпатин, императорът, Дарт Сидиас и други. За много време той е нямал първо име, но през 2014 в книгата Таркин на Джеймс Лусино разбираме, че той е Шиев. Много малко хора в галактиката са знали цялото му име, като един от тях бил Гранд Моф Таркин. Може някой от вас да го знаят това, но аз когато разбрах, бях много изненадан. Факт номер 2. В епизод 5 за първи път виждаме как изглежда императорът, след като е само споменат в Нова надежда. В оригиналната версия на Империята отвръща удара, образът на владетеля на Галактическата империя изглежда доста различно и странно. Това е така, защото той е играл от актрисата Марджори Итън, върху горната част на лицето има маска и след това очите й били променени с тези на шимпазе, за да придаде по-страшен вид. Гласът му е предоставен от Клайв Ревъл. Но както знам, в Special Edition на епизода образът е променен с този на Иън Макдърмит, който изглежда много по-добре. He's just a boy. Obi-Wan can no longer help him. The Force is strong with him. The son of Skywalker must not become a Jedi. Факт номер 3. В края на Special Edition на епизод 6 виждаме как много планети из галактиката празнуват победата на бунтовниците. Една от тези е Корусант и ни е показана столицата й. В далечината виждаме как пада една статуя, не на кой да е, а на императора. Хората е дърпали с въжете вериги, както и спидери са помагали за свалянето й. Факт номер 4. Като съм на тази тема, нека ви кажа за операция Синдер. Императорът мислил, че ако умре неочаквано, тогава империята не заслужава да го надживее. След смъртта му по време на битката при Ендор, операция Синдер била стартирана. Специални дроиди били пратени на избрани имперски офицери с заповеди за унищожаване на няколко планети. Сателити били поставени в орбитите им, които образували огромни урагани и електрически бури. Една от тези планети била роната на Палпатин, Набу. Ако сте играли кампанията на Battlefront 2, ще знаете какво става след това. Факт номер 5. След изтреблението на джедаите и създаването на Галактическата империя, Сидиас се установил в стария джедайски храм на Корусант, който бил построен на древно сиско светилище. Защо тогава бил създаден там храмът? Джедаите мислили, че така ще неутрализират тъмната сила, идваща от дълбините. Сидиас решил да го изкопае и след това прекара повечето си време там, медитирайки. Факт номер 6. Сидиас не мисли, че ситите имат нужда от лазерни мечове. Той използва оръжието само като обида към джедаите, показвайки им, че го използва по-добре от тях, дори да не му трябва. За него силите му били достатъчни да се справи с всеки опонент. Също Сидиас е много опитен в бойния стил Джар Кай, дори през повечето време да използва само един лазерен меч. Главен пример за това е битката му между Дарт Мол и брат му Севашо Прес. Научихте ли нещо ново за Сиски лорд? Ако знаете други факти за него, може да ги пишете в коментарите. Благодаря, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.